Но е трудно да разбереш невъзможността да отгледаш децата си, невъзможността да бъдеш добър, да бъдеш благ, обичлив, невъзможността да се трудиш за децата си. Не можем да разберем как баща, който току-що разбира, че детето му е родено, изоставя майката и детето на произвола на съдбата и си тръгва завинаги, потъва някъде, за да се появи след 20, 30, 50 години и да каже: аз съм още жив. Нали, това е необяснимо от гледна точка на изоставяне. Това обясняваме. Обясняваме, че ти си неистово влюбен в този баща и че тази любов е задължаваща. И разбира се, тук идва отрицанието. Естествено, че няма как да бъде разбрано, само защото Аида го каза. Това е абсурдно, аз не го очаквам от никой. А нито само защото Хелингер го е казал или някой друг е обяснил, че в закона има закон за любовта и за лоялността, закони, които те задържат в това. Това трябва да бъде почувствано вече. И тук идват някои от нашите терапевтични подходи. Свързваме се с този човек, който не можем да разберем. Попадаме в неговата ситуация, разбира се, виртуално. И там вече виждаме невъзможността да постъпим по друг начин, да изберем нещо друго. Не е лесно. Това не е лесно. Но се случва и ни успяваме.